Здравейте хора, използващи YouTube, аз съм Спулкизи, но може би съм ви по-познат като Explain TV, но реших да сменя всичко, защото по-ме кепеше. И днес това ще е първия ми клип с новото ми име, макар че на героя пише Explain TV, но няма значение. И с, така да кажа, новия аз на DC Universe. Това е моя герой. Вижте го, после ще ви покажа оригиналната ви визия. И ще ви разкажа малко по-нагледно за какво става въпрос в играта. Това са герои от DC, които вие си правите по избор. Може да са всякакви, с всякакви сили. Сили като на светкавицата, както виждате на скрина. Сили като на Супермен, Батман, жената котка, жената чудо. Всякакви. Има и злодеи. И сили. Имате огнени. На природата, хилващи в случая, които убият демидж. Може да летите, може да подскачате бързо, може и да ходите бързо като стрелата, мен по-ме кефи да летя. И сега ще ви покажа какво по-точно става. Имате първоначални оръжия, които си избирате. Моите са ръкавици, с които може да се биеш не само отблизо, но и отдалеч. Може да стреляте във въздуха с тях. И когато задържите копче, имате по-силна магия, имате и магийки. Ето тя отключва се едно огнената ми сила. Светкавицата е тук. Приятел. И когато после някои от тези магии за огнена сила ставате по-силни. И имате всякакви, ето, примерно сега дигнах левел и мога да си избера магия. Ще бъде тази. Flashpoint. Така. И ето вече имам друга магийка, която е ето такава, с слоганчето ми. Така. Да знаете, това не е точно оригиналната ми визия. Сега ще ви покажа как изглежда тя. И ето го, така изглежда оригиналният ми герой. Естествено, вие можете да кажете как искате да снимам клиповете. Извинете, как искате да снимам клиповете на тази игра. С тази визия или с другата ми визия, която видяхте още в началото. И така, това беше клипа за моето ново начало, да ви покажа играта. Ще снимам сигурно и на първия клип след тренировката. И това беше от мен за сега. Очаквам вашите лайкове и сабскрайбове и до скоро!